Този тип инфекции, инфекциите на кръвта или инфекции на кръвния ток, са известни като водеща причина за заболяемост и смъртност, като последната може да достигне между 15-30-60% за интензивните клиники. Едно мащабно проучване през 2019 година асоциира близо 3 милиона смъртни случая с инфекциите на кръвния ток. И същото проучване поставя България в водеща позиция по смъртност, асоциирана с този тип инфекции. През 2008 и малко по-късно 2009 година няколко микробни вида се поставят в така наречената група ESCAPE – Enterococcus faecium, Staphylococcus aureus, Clostridioides difficile, Acinetobacter baumannii, Pseudomonas aeruginosa и представителите на семейство Enterobacteriaceae, име, което се асоциира с факта, че това са бактериални видове, които са най-често причинители на проблемни за лечение микробни инфекции, включително такива на кръвта, както и че това са пример за микробни видове, асоцииращи се с много проблемна резистентност, множествена, а в наши дни за някои от тях и пандрак резистентност. В 2019 година Световната здравна организация обявява феномена микробна резистентност като една от сериозните заплахи за общественото здраве. Целта на настоящия дисертационен труд беше извършване на микробиологично и епидемиологично проучване върху антибиотичната резистентност сред най-чести причинители на бактериемии, които се асоциират с инфекции на кръвта за 10 годишен период и леталитета, асоцииран с тях. Основните задачи, които се поставихме, касаеха на първо място проучване на етиологичния спектър на лабораторно потвърдените бактериални инфекции на кръвта в неселектирана популация от пациенти, проучване на резистентността на най-честите бактериални видове, които се асоциират с този тип инфекции, както и оценка на тренда в развитието на резистентността във времето. Аналогични задачи бяха поставени в селектирана група пациенти, именно тези с онкохематологични заболявания, като периода 11 годишен. Третата важна задача беше да бъдат проучени основните генетични механизми на резистентност към цефалоспорини от трета генерация и също така към карбапенеми в репрезентативни изолати клепсиела пневмония, Acinetobacter baumannii и Enterobacter coace complex. И другата основна задача касаеше проучване на 30-дневния леталитет, общ и специфичен, в групата на всички болнично лекувани пациенти с доказани лабораторно потвърдени инфекции на кръвта за 5 годишен период, асоциирани с тези 7 основни вида, които виждате, както и да се идентифицират рисковите фактори, влияещи върху 30-дневния леталитет. Във връзка с това бяха проучени над 2500 епизода на клинично значими бактериемии, асоцииращи се с инфекции на кръвта в над 2500 пациента за една декада в неселектираната популация и съответно над 400 клинично значими епизоди на бактериемия в 407 пациента с онкохематологични заболявания за 11 годишен период. В хода на проучването бяха използвани критериите на CDC за лабораторно потвърдена инфекция на кръвта. С цел оценка на показателя 30-дневен леталитет и рискови фактори бяха проучени почти 800 пациента с лабораторно потвърдени инфекции на кръвта, асоцииращи се с споменатите 7 микробни вида, като пациентите бяха включвани при, ако отговаряха на основните показания за включване в проучването. В хода на проучването бяха използвани разнообразия от класически микробиологични и молекулярно-генетични методи, както и разнообразие от статистически методи. Съвсем накратко, разбира се, резултатите, които бяха получени. В хода на декадата, виждате за 10 годишен период,
средния дял на положителните клинично значими хемокултури се движи около 10%, като в хода на проучването бяха оценени още два показателя – кумулативна заболяемост от инфекции на кръвта в синьо, като този показател всъщност показва тенденция, както виждате, във времето да се повишава, достигайки почти 6 епизода за 1000 хоспитализации. Успоредно с това беше оценен показателя честота на хемокултурелното изследване в червено, което също показва тенденция да се повишава във времето. Това е броя хемокултурелни сетове, в случая 14 на 1000 леглодни. Двата показателя са свързани помежду си. По отношение на етиологичния спектър за декадата, може да се каже, че в този спектър доминират грам-отрицателните бактерии в синьо, над грам-положителните и гъбичките в най-ниски проценти. Бяха установени няколко статистически значими тренда по отношение на етиологичния спектър. Статистически значим тренд за понижаване дела на грам-отрицателните причинители и такъв на повишаване на грам-положителните бактериални видове при спад на представителите на гъбичките, т.е. микотичните инфекции на кръвта. На този слайд съм представила двете популации – селектирана и неселектирана, микробния спектър. Това, което казах, статистическите значими трендове, които са установени, те касаят неселектираната популация. Такива не бяха установени в групата на пациентите с онкохематологични заболявания, но е видна доминацията на грам-отрицателни микроорганизми. На този слайд са демонстрирани първите 10 най-често изолирани микробни вида, асоцииращи се с инфекции на кръвта в двете популации, в синьо неселектираната популация, с стафилококуса, ореус, ешерихия коли и клепсиела пневмонии. Първите три най-често доказвани причинители на такъв тип инфекции, като в неселектираната популация за декадата се установи статистически значим тренд да се повишават изолатите стафилококуса ореус, да намаляват тези от вида клепсиела пневмония и също така трети момент – статистически увеличаване дела, значимо увеличаване дела на стрептококус виридан изолати, което вероятно се асоциира с подобрено диагностициране на инфекциозни ендокардити. В селектираната популация, извинявайте, пациенти с онкохематологични заболявания, трендовете са в малко по-различна посока. Относителният дял на стафилококус ореус асоциираните инфекции се понижава за сметка на повишаване, както виждате на предпоследно място, дела на стафилококус, инфекции на кръвта, асоциирани с други видове стафилококи, което пък вероятно е свързано с по-честото използване на чужди тела, визирам интравенозни, интраартериални катетри в тази група пациенти в годините. Трябва да кажем, че в целия етиологичен спектър за една декада дела на проблемните ескейп патогени е изключително висок, почти 67%. В следващите няколко слайда ще представя, първо ще започна с грам-положителните бактерии, проблемните, като тук визирам проблемната резистентност. Това са метицилин-резистентни стафилококуса ореус и ванкомицин-резистентни ентерококи. В синьо виждате дела за декадата на МРСА изолатите е около 15%, под 20%, без някакъв статистически значим тренд за този дълъг период. Като за съжаление негативният тренд се установява по отношение на ванкомицин-резистентните ентерококи, то специално ентерококус фециум, като средно за декадата 4,2% са тези изолати, като виждате от 2011 до 2018 практически не сме имали такива резистентни изолати, но те вече са факт в етиологичния спектър.
същите проблемни патогени в селектираната популация. МРСА с по-нисък относителен дял, 10-11%, и липса на ванкомицин-резистентни ентерококи като етиологични агенти. Бих отворила една скоба да кажа, че това са данни наистина до 2020. За съжаление, вече в периода след COVID тази група пациенти също не е, така да кажа, пощадена. Вече имаме такива случаи с ванкомицин-резистентни ентерококови инфекции на кръвта. И по-проблемната група грамотрицателни бактерии с, разбира се, ще насоча вашето внимание към най-проблемните видове резистентност. Ще започна с резистентност към цефалоспорини от трета генерация. Това са и трите най-значими чревни микробни бактериални вида. Escherichia coli, Klebsiella, Enterobacter. В червено виждате всъщност най-проблемния по отношение на тази резистентност бактериален вид Klebsiella pneumoniae. В годините достигаща тази резистентност малко над 90%. Плътно до този микробен вид и резистентност се движат и представителите на род Enterobacter в зелено и относително по-слабо засегнат по отношение този тип резистентност са представителите на вида Escherichia coli. Двете групи проучвани пациенти представени сравнително. Долу-горе тенденциите са еднакви в двете групи, но в селектираната популация доказваме статистически значим тренд да нараства резистентността на изолати от род Enterobacter, близо доближаващи се към 50% и намаляване относителния дял на Escherichia coli, резистентни към цефалоспорини от трета генерация. Изобщо бих искала да така обърна внимание, че в тази група пациенти Enterobacter се оформя като един значим патоген, заемащ трето място в етиологичния спектър, а и изключително проблемна. Виждате статистически значими трендове в много високите диапазони към трите основни антибиотични групи – цефалоспорини трета генерация, аминогликозиди и флуорхинолони. И другата резистентност, карбапенемната, тук са петте най-важни микробни вида, при които отчитаме тази проблемна резистентност. Безспорно прави впечатление. Най-засегнатият проблемен бактериален вид, това е Acinetobacter baumannii, с нива на резистентност към карбапенеми, виждате, достигащи до над 80% в годините, трайно задържаща се в декадата такава резистентност, относително по-слабо засегнат в синьо-лилово, струва ми се, псевдомонас аерогеноза, 2020 година до 66% карбапенемна резистентност. И бих отличила, може би, тук вида Klebsiella pneumoniae, като вида, в който най-динамично и драматично се променя резистентността към карбапенемите, докато през 2011 година и назад във времето такива изолати не сме диагностицирали. Виждате, 2020 година вече този дял е около 14%, с пик през 2014 година, първите изолати доказани през 2012, извинете, просто трайно задържане на тези проблемни, всъщност, за лечение изолати от вида Klebsiella pneumoniae. Във всички случаи обаче Acinetobacter baumannii държи предимството и първото място. Тук можете да видите антибиотичната резистентност към една извадка от 5 годишен период, 60 карбапенем резистентни изолата, които практически притежават характеристиката на extensively drug резистентни, чувствителни единствено към колистин и в известна степен към сулбактам. И в следващите няколко слайда съвсем обзорно, без да фокусирам в някакви детайли, в горната част на слайда ще видите антибиотика с най-силно редуцирана активност за най-важните грам-негативни видове, за Escherichia coli, това е ампицилин, а в основата това са антибиотиците с относително съхранена активност, в случая доста добра, меропенем, практически почти на 100% активен, и амикацин.
клипсиелопневмония е най-редуцирана активност спрямо всички групи на третогенерационни цефалоспорини и относително добра чувствителност на карбапенемни антибиотици в червено. Все пак правя препратка към това, което току-що казах по отношение на карбапенемната резистентност и амикацин с относително съхранена активност. Ентеробактер доста вариабилен във времето, но следва тренда на клепсиелопневмония по отношение на резистентността към цефалоспорини от трета генерация и амикацин и гентамицин отново, амикацин и карбапенеми, извинявайте, са сред най-активните антимикробни препарати. Ацинетобактер балмани, един слайд, който да ви покаже, че над 40% е резистентността към всички използвани медикаменти. Практически хиалуроните са загубили своята активност към този микробен вид. Долу-горе такова е положението и с аминогликозидните препарати и карбапенемите. Следващата задача беше проучване на генетичните механизми към карбапенеми като най-проблемна резистентност във видовете клепсиелопневмония, ацинетобактер балмани и единичните изолати представители на род ентеробактер. Виждате нивата на резистентност. Това, което бе установено, е, че карбапенемната резистентност се асоциира с гени, кодиращи ензими карбапенемази от различни молекулярни класове, клас А, клас Б, клас Д, оксацилинази при ацинетобактер балмани, които са специфичните карбапенемази за този вид, и също така особено проблемните за лечение металокарбапенемази и асоциирани инфекции с тях, NDM1 и доминация на KPC2 карбапенемазата при клепсиелопневмония. Епидемиологичното типизиране на представителни изолати, карбапенем резистентни изолати клепсиелопневмония, всъщност демонстрира едно клонално разпространение на няколко секвенциални типа в болницата с засягане на немалко наброй клиники, т.е. изолати от различни клиники, демонстриращи един и същи генетичен профил. В случая секвенциален тип 15 е доминиращия. И ако обърнете внимание, представителите на всички клонове, които бяха доказани, са копродуциращи както KPC2 карбапенемаза, така и широкоспектърни бета-лактамази, в случая CTXM15, това са доминиращите бета-лактамази, но също така бяха установени в светло-зелено и щамове, продуциращи металокарбапенемази. Това са практически най-проблемните, както споменах, ензими, тъй като до момента не съществува клинично приложим инхибитор на този тип карбапенемази, въпреки няколкото нови препарата в практиката. Аналогична е ситуацията с ацинетобактер балмани, характерно клонално разпространение за продължителен период от време. Изследваните изолати, т.е. те са изолати както от началото, така и в по-крайните периоди на проучваната декада. Налице е клоналност, т.е. генетично родство между изолатите, изолирани от различни клиники, и доминация на в нашата болница също се доказва присъствие на интернационални клонове, добре адаптирани към болнични условия, в случай интернационален клон 2, както и типични, специфични, уникални за болницата клонове, различни от установените интернационални. И в последната част резултати, отнасящи се до леталитета, съпътстващи инфекции на кръвта, асоцииращи се с споменатите 7 бактериални вида, 6 от които без стрептококус пневмония, отнасящи се към escape групата. Проучени бяха почти 800 пациента с инфекции на кръвта, асоцииращи се с тези видове, като най-висок относителен дял се доказва в седмата декада, 26% от пациентите. Тези 798 пациента са представители на общо 21 клиники, като клиниката по клинична хематология, нефрология, интензивната клиника към
клиниката по кардиохирургия, пропедевтика на вътрешните болести и хирургичните клиники всъщност са представени с най-голям относителен дял пациенти. Ако трябва да обобщя по видове клиники, на първо място това са клиниките с профил вътрешни болести, следвани от интензивните клиники и почти толкова като процент клиника по клинична хематология и на четвърта позиция други клиники, всички останали. 30-дневният, общ 30-дневен леталитет в случая в тази група е 26%, като 57% са мъже, 43% жени. Поглеждайки цялата група, виждате, има един баланс в ляво между, нали, в общата група, баланс между инфекции, придобити в обществото, и инфекции, придобити в болнични условия, вътреболнични инфекции, докато в групата на починалите 208, 60% са за сметка на инфекции, придобити в болнични условия, и 39% придобити в обществото. 30-дневният леталитет по възраст и пол. В мъжкия пол най-висок процент починали е в 80 плюс години диапазона. При жените се оказва между 20 и 40 годишни възраст е най-високия процент починали пациенти. В групата на починалите виждате, това са пациенти от общо 17 клиники, като интензивните клиники са най-широко представени, следвани от вътрешните клиники, клиника по клинична хематология и рубриката други клиники. В червено съм маркирала онези от тях, които имат клиники, които са с най-голям принос към леталитета. Това е клиника по интензивната структура на клиника по кардиохирургия, следвана от неврологичните клиники, клиника КАИЛ, нефрология и гастроентерология. Представени инфекциите на кръвта по микробни видове, виждате, стафилококус ауреус се асоциира с най-големия брой пациенти, но всъщност най-висок леталитет се доказва в групата на Acinetobacter baumannii асоциираните инфекции, 56%, следвани от псевдомонос аерогеноза и клебсиела пневмония, като тази разлика в леталитета е статистически значима. По отношение 30-дневния леталитет, отнесен към конкретен бактериален вид, в групата на починалите най-голям относителен дял на починали имат пациенти с ешерихия коли, следвани от стафилококус ауреус и клебсиела пневмония, асоциирани инфекции. Когато този показател се отнесе към проблема антибиотична резистентност, т.е. асоцииране на бактериален вид с резистентност към определен антимикробен препарат, тогава с най-голям относителен дял е групата на първа и втора позиция на extensively drug-резистентните Acinetobacter baumannii, следвани от ампицилин-резистентните Escherichia coli. Извършен е многофакторен регресионен анализ, целящ идентифициране на рисковите фактори за 30-дневен леталитет, т.е. прогнозиране на вероятността за неблагоприятен изход, идентифицира 6 показателя като рискови фактори, вида на лечението, хирургическо и или интензивно, възрастта, клиничния синдром, бактериалния вид, вида на клиниката и предхождаща хоспитализация. Когато този показател се отнесе към инфекция на кръвта, асоциирана с конкретен инфекциозен причинител, тогава в случая на Escherichia coli инфекциите, 3 са рисковите фактори, категорично прогностиращи неблагоприятен изход, предхождаща хоспитализация, хирургично интензивно лечение и резистентност към цефалоспорини от трета генерация. Стафилококус ауреус съответно е вида на лечението и възрастта. Възрастта е особено силен рисков фактор при този тип стафилококус ауреус асоциирани инфекции. При Acinetobacter baumannii, псевдомонос аерогеноза и клебсиела пневмония особено важни са рискови фактори, хирургично и интензивно лечение. Изобщо отсъствието на такъв тип лечение, както и предхождаща хоспитализация с голяма вероятност прогнозират благоприятен изход при този тип инфекции.
И съвсем накратко ще си позволя да обобщя на базата на тези резултати изводите. В неселектираната популация имаме доминиране в спектъра на грамотрицателни бактерии. Трите най-важни и най-чести вида това са Staphylococcus aureus, Escherichia coli и Klebsiella pneumoniae с дял на escape патогените 67%. По отношение на цефалоспорините от трета генерация, изключително високи нива при Klebsiella pneumoniae, следвани от Enterobacter и относително доста по-ниски при Escherichia coli. По отношение на карбапенемите, най-драматични и динамични промени в декадата имаме по отношение на Klebsiella pneumoniae. Това е, може би, втория по критичност бактериален вид след Acinetobacter baumannii. Амикацин съхранява своята активност в настоящия момент под 15% резистентност. При Pseudomonas aeruginosa имаме редукция над 20% за всички антипсевдомонадни препарати, като най-силно компрометирани са флуорохинолоновите препарати. Acinetobacter baumannii се държи като екстенсив ледрак резистентен изолат в повечето случаи. Резистентността към карбапенеми се асоциира с разнообразие от гени на резистентност от различни молекулярни класове, което бих казала е свързано включително с коекспресия, свързано с висок селективен натиск. Отделно високия относителен дял на карбапенем резистентни изолати в етиологичния спектър безспорно се свързва и с една много трайна вътреболнична дисеминация на специфични, успешни, добре адаптирани към болничната среда малтидрак-резистентни клонове, както по отношение на Klebsiella pneumoniae, така и на Acinetobacter baumannii. Всъщност, те са вече с характеристика на ендемични и, за съжаление, с доста сериозен инвазивен потенциал. Изводи по отношение на грамположителни бактерии, ниско относително ниво на МРСА, по-ниско от средното за Европа, което е някакъв позитивен тренд, а за съжаление тренд към увеличаване и установяване в спектъра на ванкомицин-резистентни ентерококи. Пациенти с онкохематологични заболявания, бих казала, че тази популация следва тренда в неселективната популация по отношение и на спектър, и на резистентност, с някои нюанси, разбира се, като единия, който бих искала да подчертая, увеличаване дела на коагулаза негативни стафилококи в спектъра. Казахме, така, логичната причина е свързана с използване на чужди тела. По отношение на 30-дневния леталитет, общия е висок, 26%, но той е в съответствие и синхрон с това, което се публикува в литературата. Escherichia coli, Staphylococcus aureus и Klebsiella pneumoniae, това са видовете, които се асоциират с най-голям брой смъртни случаи, но Acinetobacter baumannii асоциираните инфекции се свързват с най-високия 30-дневен леталитет. Като екстенсив ледрак резистентните Acinetobacter baumannii с препратка към антибиотични резистентни инфекции се асоциират с най-големия брой смъртни случаи, следвани от ампицилин резистентните Escherichia coli. Няколко независими фактора, които са фактори прогнозиращи неблагоприятен изход. Това са възраст, вида на клиниката, предшестваща хоспитализация, специфичното лечение, бактериалния вид, инфекциозния синдром и резистентността към цефалоспорини от трета генерация. Благодаря ви за вниманието.